това обръщане на основателя на майка България, хан Аспарух. Когато на брега на Дунава, на своя кон и на многохилядния български народ зад него, той се обърна и каза: Люде, от днес нататък това ще бъде България. Говорихме, че днес ни празнуваме, защото това е едно тържество на българския дух, на 200-ния ден, на всенародния протест, на смелост, на доблест и на българска национална гордост. Христо Ботев, когато в далечната 1876 година със своите 120 четника, прихосявайки Дунав на австрийския кораб Радецки, слизайки на Козлодуйския бряг, коленичът свежда знамето на честта и целува тази свещена земя. Христо Ботев тръгва в името на майка България и дари най-ценното, което притежава, своя живот, за да има днешна България. Но, за съжаление, той и неговите съратници са очаквали, че целокупният български народ, повлиян от неуспеха на априлското въстание, ще се вдигне като един. Но действителността е друга. В Козлодуй го посреща само един даскал. Не казвам учител. Даскал. Защото само той намира смелост и да излезе и да се присъедини към четвърта. По пътя на своята голгота на връх околчета, четата на Ботев водим ежедневни сражения с турския аскер и Баши Бузук. Ето част от Баши Бузука и тука, пред тази омразна сграда. Вижте ги! На своята гибел пристига овчар, клет български овчар, да търси парите, които му се полагат за това, че е дал няколко шилита, за да може четата да се изхранва. И в гнева си Христо Ботев, този безсмъртен национален герой, все пак не допуска да обиди целокупния народ и казва с спотеена вътре в себе си злоба и гняв следните пророчески думи: и аз съм тръгнал да освобождавам този народ. Питам, тези думи негови ни звучат ли с още по-голяма сила днес, когато ние минахме сега по булевард Витоша и по другите софийски улици и видяхме, че огромна част от нашите сънародници самодоволно стоят по пейки, при заведения, пият, пушат и си висиват. Ето за това не сме 200 дни тук. И ние сме търпали турбан да ставаме. Искам да вдигнете гордо националните знамена. Раздайте ги! Бяха обявени 5 въстания, всенародни. Нищо не се получи. Революцията става спонтанна. Революцията е на сега, на момента, всенародна, без отстъпка. Ще я направим днес, на 200-я ден. Ако искате да направим тази революция и да изтръгнем
от лапите на тази хунта, майка България, трябва да се жертваме. Който е съгласен, който иска да ме последва днес, ще го направим. 1918 година един друг български генерал, представител на знатния род Иван Вазов, на дойранските позиции в решаващия ден срещу врага, англичани, французи, сърби, сенегалци, австралийци, 15-хилядна дивизия, следна плевенска дивизия, която той командва, пред тях е изправена гора, тълпа, пълчища, 75-хилядна съюзническа армия. И генерал Вазов застава на предна позиция и се обръща към своите войници, фелдфебели и офицери, и казва: братя, днес ние ще победим или умираме тук на тези позиции, защото зад нас е само майка България, да тръгваме към победата, към революцията, след това напред!